Бързо, Меги! Къде си мислите, че отивате? Вероника? Не си ли в тялото на Никол? Реших да го напусна. Защо слушаш от мен? Нещо не мога да разплашваш, защото не можеш. Хей, много ти знам стата. Да, знаем стата. Искаш да те затворя. Не искаш да затворя твоята. Не ме заплашвай, момичица. О, как ви ще забъкат. Хайде, майка, да ви. Ейван, какво? Точно ти ни трябваш. Знаеш ли кого видяхме? Вероника. Не знаеме какво се направи от Ейван. Страхливец такъв. Голям страхливец си. Защо страхливец? Защо го направи? Да си спаси живота. Да спаси живота? Ето, виждаш ли, ти мислиш само за себе си, ами за другите мислиш ли? Помните ли какво ще се случи? А Тя ще не би убие ти да всички. мислиш? Да, мисля. Ако не мислех, нямаше да дойда. Ние мислим. Какво искате от мен? Нали в тялото на Никол сега беше тук сама? Кой знае къде е Никол? Обещайте да остане в това тяло за винаги, нали? Искам да махнеш Вероника от тялото на Никол. Мислиш, че мога да се сравнявам с Вероника? Можеш. А ти мислиш, че ние не можем да те убием като Вероника? Помогни ни! Помоги ли ще ни направиш? Тя е двойница на Вероника. Ейван има нейните сили. Трябва да ги отключи. Ти ще направиш така, че да ги... Знам кой е ключът, Дали? баща и, нали? А не би ли ако искам? Ева. Няма, ако искаш. Задължително е да ги направиш. Не, заплашвай. Или какво? Ще видиш. Магия! Хипи! Да, нали си. Ти си един служител на Вероника. Страхливец. Всички знаеш. Ти се подчиняваш при нея, пазиш на колене, нали? Нас, ако не Ти беше се молиш. страх- Моля те, Вероника, не ме убива. Нас, ако не беше страх, нямаше да се изправим дори сега срещу нея. Тя беше тук, може да е била при теб. Не е въпреме. Интересно. Имаме работа с ритуал. Какво? Сега ще разбереш. Спи за малко. Без тялото на Никол няма как. Трябва да има тялото на Никол и Вероника. Докарайте ми я, ако можете. Или и вас мисля. Ти си сърпивецът, не ние. Защо не Вероника? Тя е копия на Вероника. Да, отключи ми силите. Копия на Вероника, не е. Но имам същите сили, може да ги отключиш. Ай, не си Вероника. Имам Тя е същите тялото на сили. Никол. Не, моля ти се, всички знаем, че може. И без Никол ще се случи. Тръгвай. Не може без Да, Никол. тръгвай. Ще ти доведем Никол, Вероника. Но, при едно условие. Искам да я премахне за винаги в живота ми, както нея, така и баща й. Затова ни трябва много сила. Да ни помогнеш. Нали си силен? Недостатъчно. Добре, какво трябва да направя? Трябва да седнем силите. Тя е доста много силна, по-силна от мен. Добре, утре ще ти доведем и Никол, и Вероника. И ако не го направиш, се заклевам. Ще отидеш при мъртвите. Не е да твърда аз. Не може да го направиш. Стига, не трябва да се караме, нали трябва да направим ритуал. Тръгвай, май. Госпожата днес доста закъснява, вече няма 16 минути. Да, вярно. О, сериозно ли? Пак има двойка. Ти имаш да те малко се постараеш и да се време на училище. Да, бе, сега. Меги, защо не идваш на училище? Проблеми ли имаш? Ами, тази седмица ми се разсъмна много. В смисъл, какво ти? Бих ти казала, но... Много е, Меги! Май, не викай! Не съм ви казала нищо! Само да посмееш да кажеш. Няма да кажа, спокойно. Защо, Майки? Защо да не ти кажа? Проблем ли? Ти не се реши! Аре, не ми викайте, ако обичате. Боже, Боже, какво става с тези мъжни? Мене тези хора как ми вдигнаха нервите. Меги? О, здравей, пъти си. Как така се промеква толкова бързо? Просто си се прихти и обляк. Мале, много щата си станала вече, Меги. Да бях Меги. Имаме какво да говориш. Ясно ли защо? Знаеш какво ще се случи? Ха-ха-ха, Меги, браво, разсмя Меги. Мислиш, защо
Това не е Меги, това е истински дявол. Стой зад мен да не Благодаря за комплимента. Да, защото знаем ти колко си добър. Не трябва да бреш тялото на Никол. Ами, мога да излизам, нали знаеш? Къде е Никол? Не ме пипай! Или какво? Ще ти щупя ръцете. Хайде струши. Не мислех или Вероника. А приятно да ти Меги къде? Знай си мястото, Вероника. Какво става? Не е ли Меги? Това прилича ли ти на Меги? Това е дявола. Ами, не знам. Сега. Ти малика да се бъдеш. Защо? Какво ще ми направиш? Меги? Какво става? Защо и двамата сте тук? Къде ще? Къде ще? Тя има навика да бяга, когато Меги идва. Тя отново дойде. Вероника ли? Също. И какво направим? О, хора, какво се случва? Ще ми кажете ли какво се случва? Пред малко беше Вероника, сега Меги не разбирам какво е. Хайде навън, ще говорим. Историята е много заплетена, но ще говорим навън, защото може да дойде някой да чуе. Добре, хайде. И, Патрисия, историята е много дълга. Не знам откъде да почнем. Искам да ми разкажете, независимо какво да е, искам да ми кажете всичко, какво е станало. Кой ще разказва? Аз или ти, Меги? Ами не знам. И ти. Всичко започна лятото. Помниш ли, когато хванахме Меги Да. в ясло? Да. И това не беше Меги, това беше същата тази Вероника. Просто се изправи косата, за да изглежда като Меги. След това тя се появи при Меги лятото. Ако не бях влезнал в стаята, щеше да ме убие. Направи Никол. Беше ми казала, че е най-старата духовна сила. Направи Никол и Ерика, една от тях зли, и сега се завърна отново след 7 месеца и се всели в тялото на Никол. И готова на всичко, за да ни убие. Искате ли да седим на пейки? Да. Дайте отива да ходим там да седим, защото там има много хора. Добре. И така, кажи, разказвай. Ами, това е като цяло историята. Сега тя е в тялото на Никол. Никол никой не знае къде е. Да, все още... Я няма. Била е с нас. Знаеш ли какво разбрахме? Сянката е баща й. Помниш ли сянката, която когато ти бях разказал там на пейките? Да. Сянката е баща й. Тя се крива от баща. И тя, знаеш ли какво направи? Тя е убила собствения си баща. За да живее тя. Тя е такъв егоист. Какво правите? Говорим си за неща. Никол, ти ли си? Да, защо? Някой искаш да седим за нас. Да, заповядай. Големата ви ръка. Това е Никол. Меги. Това наистина е тя. Никол. Вероника е в тялото ти. И Така, може, когато се поиска да влезе в твоето тяло, даже и сега може да е так. Вероника е в твоето тяло и трябва да ти кажем нещо. Днес ела в старата постройка до болницата. Имаме да направим ритуал да махнем Вероника от тялото ти. Браво те, панари, издадохте се. Вероника, каза ти, че е тя. Много сте тъпи, наистина. Как може да се издадете толкова лесно? Излез вече от тялото и Вероника! Излез от нейното тяло! Вероника! Хора, спрете се! Спрете се! Добре ли, човек? Не разбирам как. Първо е била в туалетната, сега е в тялото на Никол. Това не е Никол! Това си поиска в нейното Вероника, тяло. излез! Спри да си играеш с нашата приятелка, намери някой друг. Вероника, престани! Стига сте ботани, може спокойно да говорите, а не да ми викате само и да ме бутате. Това ясно Искаш ли ли да ви е? събере цялото училище и всички да разберат, че ти си в тялото на Никол? Като ги събереш какво, всички ще мъртви един по един. Не го докосвай. Как ще убиеш толкова? Меги, спрете се. Може да поговорим много внимателно. Колко пъти сме се опитвали? Какво? Това е дявол! Да, от нашия отбор. Не ме докосва, яло. Защо, какво ще ми направиш? Спрете се. Вероника, страхливка е! Разпрете да се карате, моля ви, седнете и поговорете. Няма да стане нормални толкова. хора. Това е демон, Патрисия, демон! Типа имаш най-малкото право да ми кажеш да млъквам. Защо? Защото това, че ти си в тялото на Никола не означава, защото може да контролираш всички и може да направиш магия и да убиеш всички. Разбрано ли ти? Нали съм ти двойница, забрави ли? Не се Ева ще лъжи. отключи от мен магия. И аз мога да стана само като теб, нали знаеш?
Плашиш ли ме, момиче? Не те плаши. Не те заплашвам, просто ти казвам, че и ти си слаба. Страхливки, убиваш баща ти само единствено за да оживеш. Да. Спокойно, ще станеш мъртва. Да, убих го, но вие не знаете защо. Защо? Защото той искаш явно да те направи добра. И ти не си искала. Вевала за вашите измислени истории. Не искаше да ме направи добра. Там е проблема. Ами какво? Добре, днес ела в старата постройка. Чуваш ли? Ела в старата постройка. Няма да говорим сега, защото много хора има. И не искам никой да разбира за какво искаме да правим днес след обяд. Вие всъщност в старата постройка ще разберете какво се случва, защото Ейвън ще ви каже. Не, Меги, няма смисъл да я лъжеме, само ще ти кажа, че днес в старата постройка ще се чакаме. Хайде, Меги и Патриция. За работа. Това баш си идиотки. Дойдох да поговорим за... Виж, когато бях в болницата, ти ми каза, че трябва да се отлуча силите. Разкажи ми как. В принцип, ти си двойник на Вероника. Тя има сили, а при теб не са фокусирани и не са отключени. Ти трябва да ги отключиш. Добре, ти можеш ли да ги отключиш? Трябва да сме на място, където е била убита вещица. Аз знам къде. Числовниковата кула, на центъра. Там е убита вещица? Да. Ще дойдем в 12 часа и ще направя ритуала, но не трябва никой да знае, че си върнала силите, защото Вероника ще иска да те убие. Дори и майка. Но как да скрия? А искаш ли да му спасиш живота? Искам. Тогава няма да му казваш. Добре, тогава нека да отидем да направим ритуала за Вероника. В кога ще дойде този Ейвън? Меги, тук сме от 1 час и той още не идва. След малко ще си тръгна. Ейвън, от колко време те чакаме? Къде беше? Имах работа. Имаш работа, но и ние имаме. Трябваше да побързаш. След тая, нали дойдох? Става тъмно. Кога ще дойде Вероника? Кое време ще дойде? Знаем, че ще дойде. Но ако ме видиш, ще изчезне. Има навика. Така че хайде да започваме ритуала. Нямаме много време. Никол? Ами тя е в тялото на Никол, така че Никол ще бъде заедно с нея. Добре, нека да започнем да... Ейвън? Да. Защо винаги правим ритуалите? Тук е много свещено място, тук изчерпвам сила. Да. Извинявай, но тук е най-мрачно място. Отгоре на всичко е до моргата. Свещено място. Тук е било преди Вират. Вират? Магиосните си, да. Живели са могъщи вещици. Точно това място. Значи в ваша играта е направо... Ами да, ваша игра е най-естествена. Поне имаш хубава гледка. Дано Вероника да дойде или ако дойде да не направи някой цирк, защото не ми се умира. Ти ми обеща, че няма да се всили в момента, като се включат силите, нали? Няма да се силите. Но като дойде трябва да я преспим веднага, защото не преспим. Ами Никол? Спокойно, Никол ще е добре. Сега като дойде, ще я преспим. Аз ще я преспя. И трябва да сме бързи в ритуала. Чакай, трябва да се махнем веднага. Миналия път, когато дойдох и проследих Никол, тук имаше още двама. Не трябва. Не мисля, че от наша екоп. Не трябва. Мога сам. Не трябва да знам за това. Това тайна ли? Тайна, разбира се. Добре, нека да запалим този огън. Да започнем ритуал, защото става студено вече. Да се надяваме да дойде. Тук е. Трябва да сме бързи. Какво? Усещам го. Къде? Близо е. До мене? Не, близо е. Ще дойде. Да посещаваме ли? Да.
невозводственост, безмахто си син демове. Искам да ви кажа нещо. Ако усещате странни са неща, Меги, видения, кажи ми. Имам сън с нея. С кой имаш, Меги? По-скоро предишния живот на Вероника. Какво? Те са свързани. Тя може да вижда какво мисли Вероника. Ами, Но не е готова все още да направим ритуал, да разберем плановете на Вероника. мога само да кажа, че тя е била мила като преди. Какво? Вероника мила. Баща ѝ е направил така. Тя обичала животните, но баща е бил много строг. Бил майка и пред нея. А не може ли Нека това да да види види? това. Да, може. Не с ръката. Пермеги, Пенакис, пермери. Какво хубаво животно. Хайде, блясък жив, в миг върни ме пак. Ай, щастливият ми ден. Колко е хубаво, когато съм щастлива. Вероника, с усмивка си е Вероника. Колко хубаво конче. Колко е спокоен. Колко хубаво място и животни има тук, а баща ми ги съсипа. Ще дам на животните вода. Добре. И ти ли искаш вода? Или царевица? О, страхуваш ли се? Спокойно, няма да помага. Ево в горката. Жалко, че баща ми ще ви продаде всички. О, здравейте, животинче! Как си? Страхуваш ли се? Не се страхувай! Вероника! Тя е толкова добра. Не мога... Сякаш нещо ми пречи да видя цялата истина. Да, всичко Нещо спира, ме когато спира. Не някой мога да вика. го кажа, не мога да Когато го някой разкажа казва всичко това. името й, всичко спира. Само Вероника. Само Вероника може да каже какво се е случило. Кажеш, тя няма да каже. Не мога да ви разкажа. Меги, Виждаш ли го? Да, но не мога да ви го разкажа. Меги, Защо? трябва да кажеш. Искам да ви го кажа, но не мога. Нещо ме спира. Ще потърся заклинания, които предполагам може да ми помогнат. Но това е много трудно да намеря подобни заклинания. Силата и магията, която пази тези неща, е много силна. Знам какво Но може защо? Той е да... от мен. Не знам какво може да Но се случи. защо аз виждам Вероника. нейния предишен живот? Вие сте една душа, вие сте свързани. Всичко, което тя вижда и ти виждаш. Значи това, което чувства тя, чувствам и аз. Всичко, да, всичко е свързано. Да повярвам Вероника да е толкова добра. И сега те е такъв демон, толкова лош да убива. Но хубавото е в козът ми, че Вероника не може да вижда какво мисли Меги. Трябва ми и аз. Аз няма да й помогна за това. Тя сега ще те убива. Спокойно. Няма да се замисли за това. Това е силен коз, защото можем да ни унищожим по този Добре, начин. разбирам, свързани сме. Но защо не мога да кажа това, което става с нея? Защо се е превърнала в така? Тя се е застраховала, направила манкета, вижда всичко. Тя знае, че ти си свързана с нея. Вероника е много хитра, някой оценява. Затова ми каза, че няма същите сили като нея. За сега, да. Добре, нека да тръгваме. Нека да тръгваме. Като Тя не дойде явно и знае, няма да дойде. Тя знае, че явно знае, че... разбра. Трябва да Но замислите ние друг знаем план. само половината истина, а другата как ще разберем какво е? Не мога да ви я Ще кажа. намеря заклинание, което ще развие магията, която е над тези спомени. Но ако тя направи нещо с мен, Нямам. Вие сте свързани. Тя не може да убие. Защото ще умрете.
Хайде да тръгваме. Аз ви свързвах животите. Няма да ви направя нищо, без аз да знам. Добре, нека да тръгваме. Добре, нека да тръгваме, защото вече... Утре ще се видим за време. Спи. Сега трябва да направим... Трябва да помогнем на сестра ми с домашното, закъснявам. Хайде по-бързо. Има всичко по-деля. Искам да ви кажа нещо. Искам да унищожим Вероника. Тя не е добър човек. След някога била, ще ми стане така. Независимо, вече е лоша. Нас не интересува какво е било преди. Ами ако докато се опитаме да убием него, убием и Меги, ще проуча всичко и няма да позволя Меги да Ако искате, може утре да отидем на библиотеката. добре, утре трима да сме на библиотеката. Ами, между другото, баба им беше скрила, написала да е една тайна книга, която можеш само да попитаме онази стара библиотекарка, но не знам дали е там. Ще видим, всичко ни е важно, може би там се крие нещо. Добре. Хайде да тръгваме, ще стане късно. Майк, Да, Меги. с Еван трябва да направи един ритуал за премахване на мръсотията, разбираш, да не ме е страх от нея. Ако искаш, ще може да си хванеш такси и аз да тръгна с него. Ами добре, аз ще кара такси, защото... Добре, лека вечер. Хайде. Чао, Меги. Чао. Никога не съм очаквала аз да се травмирам толкова от тази история. Никога не съм вярвала в тези неща. Аз винаги съм знала, че в моя живот е това, само такива неща не се случват. Защо не ни казват в началото, че знаеш да правиш магии, че имаш такава сила? Честно Защо го скри? Исках да живея нормален живот, затова дойдох да се играят. Но Вероника винаги, нали, тя ми използва винаги за нейни лични изгоди, затова, нали... Виня, можеш ли да потърсиш това нещо? Не съм достатъчно силен, сам не мога за това. Но ако аз помогна, може ли да направиш? Да, ако ще слеем силите, ще сме много по-силни от нея. Чуй, светлината от часовник отива на това дърво. Там ще направим. Добре. Слагаш ръката ти и повтаряш за това. Есендия, вемаса, вемоса. Есендия вемаса. Есендия вемаса. Свършено е с теб, Вероника. Твойница с картофи. Не знам. Всички гледай като дом. А вие сте ефтина, лесна курва. За него. Сток? Разбираш. Двойница на Меги. Чакай! Ти тълно е да го направиш. Ти ли ме заплашваш? Трябва да се държи с сините сивици. Трябва да се... Какво става? Госпожата не. Госпожа! Защо пък да не ми кажем? Ама чакай, мама, ти си добра. Пригодата се наред, казвам, как ти къде към предирекцията ли? Она ти, много е Меги. Добре са. Това тя се появи на Меги. Чакай, брат! Да махай за цялото тяло! Ако обичате, да не ме путайте! Спрете се! Хора, вече не знам какво е първо сме я видели в туалет. Реклама на Дерби Кола. Але, хача, живои! Казвай ми, актьорче става! Как прилича, мамо? Казвай се едно. Как беше? Чуйте.
Нали ти студент? Movie. Е,